Гледайте, хора. Това е още... Не, това не е още един епизод, но това е първият епизод на една поредица, дето не е много поредица. Ай сега. Това не е такова. Един вид Redstone, но брат ми ще трябва да джойни след малко. TNT Cannon, да няма го искам. Да. Така. Това го копирах от един клип, ама... това така си го направих за фън. Ама... сега трябва да джойни. Да, ето. Cool boy join the game. Аз с Invisible ли си? Гледайте, хора. Това го прекопирах. Що? Ми влез от МЦП-то. Що? Еми трябва. Сигурно. Сега, хора. Тук е фат такова. Да, между другото, това също съм го копирал. И онова е там също съм го копирал. Онова там също. Това трябваше да е ракета, ама не се получи. То Chicken Cooker там също съм го копирал. Гледайте сега. Значи тук по принцип и това трябва да се направи. И се отваря често. Ама поне съм малумник и разбрах и това. Мога и така да го направя, ама голям прас. Където е? Ето го брат ми. Stormtrooper, motherfucker. Аз не снимам. Чакай, да смахна Invisible. Ти се виждаш? Да. Между другото, хора, той не снима. Що ме ти среднал? Не съм. Не си, ама си. И ми сорка. Я тук до мене. Стюля да ги. Гледайте сега. Готово. Чакай, аз не мога влеза. Тук, значи това е цялата системка. Само ще ви кажа смисъл, гледайте сега. Аз не мога влеза, да фак. Значи. Тук има Redstone и надолу също и Redstone торчето. Добре бе, голяма работа. Снимай си тъпия клип. Тук има също и тук също. Снимай си тъпия клип, казвам. И гледам сега, гледайте. Цъкам това, то Redstone торч се изключва. Няма сигнал, само че другите са включени и отгоре има. Сега. Отдолу има също. Затова е отдолу. Да, и Redstone торч още е изключен. Няма сигнал, който да се свързва с Redstone торча. Той се активира и отваря вратата. Надявам се да сте ме разбрали. Пишете отдолу в коментарите. Пишете отдолу в коментарите. Как да продължавам ли да снимам, да не продължавам ли? Че тук
тук това нещо. Че на брат ми интернета му е на гъс. Брат ми... Да, аз не от това ще те казвам. Къде си, бе, брат ми? Тук. Значи брат ми Джоена. Искаш една стрела да... Ти искаш ли? Да, искам. Брат, рекордвам 5 минути, брат. Рекордвам 5 минути. 5 минути. Аз съм мастър, бе. Сега идвам. Без позни, че ще убия. Ще дисконектна, ей. Между другото, сорка, че снимам от Pocket Edition, обаче компютъра ми е на ремонт. Не, им продадоха, го обърках. Да, прасето ги ползва. Телепорт. Къде го топ педал? Между другото това е много яко. Копнам го от Сакадан. Не, изобщо. Тук има забавяне. Така че... Вече няма забавно. Гледайте сега как се прави. Така, кои бях координатите, бе? Нятка. Помниш ли? Тъпни му, бе! Аз не мога да тръгна. Чакай. Аз знам какви са координати. Тъпа. Мъкни, бе! 64. 3, 30. Или 4, или 6, или 12. Тъпа. 64. Аз написах грешно. Хора, това май ще го кътна. Не, бе. Няма да се гледат моите фелове. Какви са координатите, кажи? 64, 30. Тъпа 64. 64! След това. 64, 4,30, защото... Стига, бе! Без да си настрои на... Буташ. Без да си настрои на... Между другото, знаете ли ми скена? Това ме е якия скин. Едно скриншотче. Ето пак. Едно от тези скриншоти ще е скриншота на видеото. На картинката. Стига! Добре, бе. Идвам.
Ми стрелям нагоре. Виждаш ли? Не, аз съм телепортна. ТП 64-432. 64. Пускам видеото отново. Къде се е? А, да, ето. Аз стрелям на сляпо. Стига бе! Аре, аз няма играя. Ти почваш да му целиш. Какво направя, като съм точен като гъс?